Отваряме 3 Legendary Stardropa. Да видим първия какво ще ни даде. Скин на Пам. Хубав. Ето го и следващият. Ел Майордомо. Тъп скин, не ми харесва на мен. Ето го и... Не знам. Не помня вече. Това е Честър ли? О, да, това е Честър. Честър добър ли е? Star Power на Кроу. И така, това е друг мой профил. Видим какво ще се падне от тези 5 стара. Ето го първият. Нищо не е зле. Вторият. Скин на Емс. Третият. Скин на Вита. И Пин. Четвъртият Стардроп. И така падна ми се скин на Моди. И Star Power на Cold. Това видео ви харесало, може да натиснете лайк бутона и да се абонирате. И чао!